И така, какво се случва с водния цикъл на Враца, ще разберем сега от първо лице, от заместник кмета по устройство на територията и обществени поръчки Мария Попова, на която благодарим, че се отзова на нашата покана. Здравейте! Къде са тези 11 милиона? Какво се случва всъщност? Мисля, че за да отговорим на този въпрос, трябва да започнем по-далече с самия проект. Факт е, че при управлението на господин Каменов, когато то стартира през 2015 година, ноември месец, първата документация, с която се запознахме, беше именно сключените договори с изпълнителите по проекта. Един от тези договори беше и договорът за довеждащия водопровод Среченска бара. Условията в договора явно неизгодни за община Враца позволяват при подписването му да се изплати аванс на изпълнителя. Този аванс е в размер на 11 милиона с ДДС. Той е изплатен. Това е преди, прощайте, че ви прекъсвам, преди да започне каквато и да била дейност по... Точно така. С самото подписване на договора е изплатен този аванс. Впоследствие, след като това плащане е подадено като искане за верифициране към управляващия орган на оперативна програма Околна среда, тогава те са върнали надлежно отговор, че авансът е изплатен без наличие на разрешение за строеж, без да са отпочнали каквито и да било дейности, и същата сума не се верифицира до момента, в който не са налице всички условия, които има община Враца в договор си за безвъзмездно финансиране с Министерството, и като основно е било именно разрешение за строеж. Тоест, правилно ли ви разбирам, отказва да бъдат верифицирани тези средства и тези 11 милиона отиват някъде, без да се знае за какво. Точно така. Единственото обезпечение, което е дадено от консорциума, с който е сключен договор за изпълнение, са банкови гаранции. Голяма част от тях са в КТБ, фалиралата вече КТБ. Съответно, в момента, в който настоящото ръководство на община Враца поема проекта, ние не можем да се удовлетвориме, включително и от банковите гаранции, тъй като това не е извършено в срок. Това е ситуацията с 11 милиона. Сега, след като поехме управлението на проекта, благодарение на правителствената подкрепа, която имахме в лицето на господин Бойко Борисов, също така и управляващия орган на оперативна програма Околна среда, проектът за воден цикъл на град Враца е фазиран, т.е. удължен е срока му за изпълнение. В момента, в който приключи първия програмен период, ние трябва да възстановим всички неверифицирани суми, една от които е и платеният аванс. Аванс този. Колко са общо? Може ли да ни кажете? Като размер неверифицирани суми и финансови корекции. Над 26 милиона. Сериозна сума. Като в тази сума са включени наложени неустойки за забавено изпълнение по договор за етап 2. Впоследствие предстои да бъдат наложени такива за останалите договори, но те ще дойдат като задължения към втора фаза. Платеният аванс, който не е верифициран. Други финансови корекции, свързани с така предписаното в писмата на Министерството незаконосъобразно проведени обществени поръчки и така нататък. Това са сериозни суми. Как ще успеете да се справите с тази ситуация? Сумите са непосилни за община Враца. Сега в момента сме предприели стъпки да ги разглеждаме всяко индивидуално за себе си, в зависимост от характера на всяка съответна сума. И за всяка от тях имаме отделен план за действие. 4 милиона от тази сума са нашето самоучастие, процент от финансирането, които са за сметка на община Враца. За тези пари в момента сме в преговори с фонд ФЛАГ по решение на Общинския съвет за осигуряване на кредит.
за да можем да внесем самоучастието си за първа фаза. За част от неверифицираните суми, които са свързани с незаконосъобразно проведени обществени поръчки, обжаваме пред съда всички тези финансови корекции, очакваме резултат по тях и окончателно произнасяне. Единствено за нас е непосилно да се справим с изплащане на незаконосъобразно платения аванс от 11 милиона. Пуснали сме искане към Министерство на финансите за осигуряване на безлихвен кредит. В противен случай община Враца ще бъде в ръцете на Национална агенция по приходите и всички тези задължения ще бъдат събрани принудително от нас. Това е един вариант, който дори не искам да си го представям. Какво означава? Тъй като около 5 милиона община Враца разполага за инфраструктура и въобще за дейности в града. Тези пари няма да можем да разполагаме с тях при положение, че те ще бъдат събирани принудително от органите на Национална агенция по приходите. Аз не мога да разбера, органите на реда намесиха ли се, проверяват ли какво се случва всъщност и ще се потърси ли отговорност от... Няколко месеца след като установихме това нарушение, ние сме сезирали прокуратура, компетентни органи, в момента се води разследване, доколкото знам производството е от наблюдение от главния прокурор. Надяваме се, че ще има произнасяне. Разбира се, това не лишава възможността на община Враца да поиска парите по съдебен ред. За съжаление, в договора клаузата, по която можем да се удовлетворим, е арбитражна, което лично за мен като юрист не е най-благоприятната процедура, по която можем да предприеме действия. И другото, което ни затруднява в случая, именно това, че все още не сме довели процедурата по издаване на разрешение за строеж до край, макар и на финала. Все още разрешението за строеж не е факт. Отнени 2 години да изработим и внесем за одобрение проект за подробен устройствен план. В момента като отчуждителни процедури по всичките 480 имота, които засягат трасето на довеждащия водопровод. И до края на годината ще внесем такова заявление за издаване на разрешение за строеж. Надяваме се процедурата в Министерство на регионалното развитие да приключи бързо и до месец след това да имаме такова. Едва тогава бихме могли да предприемем каквито и да било действия спрямо изпълнителите, разбира се, ако те все още съществуват в правния мир, тъй като по наша информация представляващата водещия партньор в консорциума и представляващия са в фактически фалит. Да, нещо подобно се случи и във Видин с пречиствателната станция. Предполагам, че в момента общината обира негативите заради тези действия от страна на гражданите на Враца. От самото си встъпване в този град като екип, ние понасяме всички тези негативи. Заварихме, ако мога така се изразя, един град в бедствено положение, разкопан, отворени изкопи, безразборно разхвърляни тръби из целия град. Нерегламентирано изхвърляни отпадъци навсякъде строителни. Просто един град, който мен лично не очаквах, че би могло да има такава ситуация въобще някъде. Наистина хората вече толкова години търпят всичко това запрашеност, налагат ни се глоби съответно за това запрашаване, което има посредством разкопаванията. Ние решихме, че трябва да направим всичко възможно по силите си да приключи проект. Разбира се, с всички законни методи, които ни позволява българското законодателство и това на ФИДИК, тъй като договорите са сключени именно съобразно законодателството на ФИДИК.
Направихме всичко възможно да използваме максимално сумите за непредвидени разходи по проекта, за да асфалтираме цялостно улиците. Една от улиците, на които се намираме в момента, е възстановена именно така. И причината за това е, че тъй като дълго време въпросните улици са били разкопани, останалата част от настилката, която е съществувала някога, също беше разбита. Буквално улиците бяха в критично състояние. Тоест, копае се някъде и така се оставя. Копае се, оставя се, останалата част от настилката се разрушава. Също така тежката техника, която преминава, знаете, че във Враца зимите са изключително тежки, те спомагат за доразрушаване на настилката. Това беше и другия проблем, първата зима, с който се борехме, че снегопочистващата техника имаше места, на които не можеше да се справи въобще, да достигне до тях. Абсолютно непроходими дори пеша да вървиш по улица и по тротуари в град Враца. Тоест, сега правилно ви разбирам, поправете ме, ако трябва, всичко започва от начало. Ами да, тъй като голяма част от дейностите, които бяха изпълнявани, особено в договора на етап 2, бяха некачествени. В момента се отстраняват забележки по тях, така те първа заснемания, има драстични отклонения, има запушвания. Включително тук съм видяла нелепи гледки от рода на разминаващи се две тръби. Беше критична ситуацията наистина като цяло. Затова се налага и неколкократно да се копаят и вече възстановели улици. В началото беше така. Сега нещата вървят към приключване. И по двата етапа, които са в линейната част, на 100% е изпълнено. Всички участъци са обхванати вече от ремонтни дейности. Те първа се отстраняват забележки, подвързват се абонати и се възстановяват асфалтовите настилки. Пречиствателната станция, която също беше в критично състояние, на около 30% завършеност, значи говорим за периода от 2012 до 2015, за 3 години, в момента е в етап пусконаладка, така наречените проби преди пуск. На 100% завършена, с вертикална планировка, довеждащ път, работеща пречиствателна станция. Единственият наистина най-критичен момент е с въпросния договор за довеждащия водопровод. Това е договора, който ние задължително трябва да изпълним, тъй като е основният мотив на правителството да подсигури финансиране на втора фаза на проекта. Тоест, даден ни е шанс да завършим водния цикъл, единствено и само ако завършим довеждащия водопровод. За нас е изключително голяма отговорност това, наистина да се случи по един или друг начин, разбира се, до правомощта, които ни позволява закона. Дай Боже, успех ви пожелавам в това наистина трудно начинание. Благодаря ви още веднъж, че приехте да бъдете мой събеседник.